След края на сканирането, ето ще покажа 12 канала. Delete да изтрием ако искаме. Не искаме, затова даваме Next. Показва, че антената е конектната. Даваме Finish. И може да гледаме, почваме да гледаме телевизия, като отиваме долу списък. И ето нашите канали. BTV, Nova, TV7, Ring, Lady, BTV Lady, BG и другите DM. Ето БНТ или BTV. Даваме на него. Ето програмата за деня. Какво ще дават? Обзор на мира. Цъкаме на подадения час, в който е в момента. Зарежда. И започва. Би трябвало да започне да взело впечатляващо решение да построи крепостта си по средата на пустинята, защото тук е спечелил най-важната си битка. За да ознаменува победата си, той решил да създаде иродия. Ето тук ги сменяме. Големи количества пръст били замъкнати на вече съществуващ хълм, за да се създаде планина, която е от невъзможно. Не е свързана директно с българите или с славяните в известна степен, но тя пък е свързана с хората, които са живели по тези земи или малко или много. И с това, че има и генетични изследвания, които показват, че към 50% от нашите гени са тракийски, т.е. не може хората, които са населявали тези земи, изведнъж да са изчезнали. Не знам дали съзнателно или не е прекъсната тази връзка, но това събитие чак... Ти ще го споменеш. Твоята приятел. С нощи бях от тях. Тя как се казва? Лусмила. Лусмила. На нея дадо